Макпартс е глобален доставчик на резервни части за строителни и селскостопански машини, индустриални двигатели и други индустриални машини. Ние доставяме хиляди резервни части в Европа и света. Нашите доставки са сигурни и пристигат на време за ремонта на вашата машина. Ние знаем колко е важно да доставяме резервни части за всеки багер, товарач, булдозер, трактор, комбайн, индустриален двигател или друга машина. Знаем отлично, че всяка машина трябва да работи, а всеки престой е загуба. Стандартните доставки, които изпращаме всеки работен ден до 17 часа, пристигат от 4 до 7 работни дни до вашия адрес. Нашите експресни доставки, които изпращаме всеки работен ден до 14 часа, достигат до вашия адрес от 24 до 48 часа. Макпартс е най-голямата онлайн платформа за поръчка на резервни части. В нея можете да намерите резервни части за топ-марки машини. Макпартс – международен доставчик на резервни части за тежка индустрия.